не е ли ясно, трябва да се работи по това, по въпроса, който народът е поставил ясно волята си на референдум? Как ще се правим, че това не се е случило? Кажете ми, все едно това не е било и ще се забрави. Как да забравим, че 2 милиона и половина души в България искат ясна промяна в начина, по който се избират депутати? Как да го забравим? Вие сундирахте ли на мнение сред депутатите? Именно, да, точно защото не сте политик, вие би трябвало да знаете как да използвате методите на гражданското общество, така че да могат вашите идеи да влязат в парламента. Вие въпроси ми задавате, ми казвате ваше мнение. Не, ви казвам мнение, просто ви питам. Ето, отговарям ви, има конституция, в която казва, че пряката демокрация се реализира чрез референдум. Референдум беше реализиран на фона на този огромен вод, който имаше на референдума. В момента тези, които управляват, управляват в малко гласове. Защо не дадете толеранс от още 1-2 дни да конституират комисии, за да могат да вкарат... Вие не ме ли разбрахте? Те можеха да го вкарат преди да конституират комисии. Как ще вкарат, като има процедури, по които работи Народното събрание? Идете ги, питайте да го направят както искат. Има достатъчно време. Имаха време и преди, имат време и сега. Поправят 2 седмици. С какво се занимават 2 седмици, откакто се е създало Народното събрание? С какво се занимават? Тук непрекъснато седим. Непрекъснато седим и наблюдаваме как ще изглежда новото правителство, което е също като стара. Добре, вие какво искате да кажете днес присъствието си пред парламента, нова телевизия, да? А защо да не сте от нова телевизия? Не, защото гледате микрофон, затова ви обяснявам. Да видим откъде сте, защо, нали имам това право. Какво искате да кажете днес присъствието си пред парламента? Ми искам да протестирам. Срещу? Какво? Срещу това, което се случва, срещу политическата класа. Тя се е самозабравила. Написал съм го между другото. Ще влезете ли в Народното събрание вътре, за да внесете някаква петиция или да се срещате? Какъв да съм аз да го внасям? То е ясно внесено от 2 милиона и половина души. Бакуци! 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 Бакуци!